Най-накрая честоновият модел кухненска мивка на Platinum Home България е в наличност и сега ще ви го покажа. Започвам от приставката за измиване на чаши тип фонтан, която е с предпазител и пръска само когато натиснете с чашата върху нея. Цялата конзола, заедно с пияно бутоните и водопадните системи, е с нов дизайн и по-заоблени форми. Основният смесител е с издърпващ механизъм с дълъг и удобен кабел и 3 различни опции за впръскване на водата. В конзолата има LED светлина и дисплей, който ви показва температурата на водата. Те са автоматични и се включват заедно с налягането с помощта на турбина, така че не е необходимо допълнително включване в ток. Към мивката получавате две метални тави с опция за отцеждане, както и дървена дъска, а върху конзолата имате още вградени диспенсери за сапун и за питейна вода, ако желаете да си добавите пречиствателна система. Основната иновация тук е при водопадните системи, които вече могат да се регулират нагоре и надолу. Platinum Home България е основен вносител за страната на този вид мивки, което ви гарантира безкомпромисно качество, тъй като всеки един продукт, предлаган от марката, преминава през множество прегледи и контрол на качеството. Освен това, удобството да поръчаш мивка и тя да дойде при теб на следващия ден изобщо не е за подценяване. Тази мивка е произведена от неръждаема стомана с нанопокритие, а вътрешността на цялата конзола е изработена от медна сплав, за разлика от всички останали мивки от този тип, които ще намерите на пазара и не са патентовани под марката Platinum Home. Всички те са изработени от пластмаса, така че не се подвеждайте по еднаквия външен вид.